Після штуки рана американський ті боєвдити поведні. Браті і сестри, за поранен перш, ніж Матюк на довгий куштав. За да заявим нашим комесе власне з політиката, която налагат президент, парламент і міністерські съвети. Това е следване на политика от 25 години насам. Избор след избор, пътят на България не се променя, а това не е пътят на България, това е път към гибелта. Тези дни за пореден път изрязаха данните на Националния статистически институт. Българската народност погибва. Върви териториално прочистване на Балканите от изконното, от коренното население. А това е българската народност. Върви геноцид. Този геноцид, както каза Георги Димитров преди мене, е икономически. И аз сега ви призовавам за малко внимание върху това, което ще кажа. По много медии, където са отворени телефоните, гражданите, които се обаждат, твърдят, че се провежда геноцид, но не всеки знае каква е правната формулировка на престъплението геноцид. Тази правна дефиниция е дадена в документ на ООН, наречен Конвенция за предотвратяване и наказание на престъплението геноцид. Там са изброени пет деяния. Първо деяние – физическо унищожаване на членове на народностна, културна, религиозна, социална група. 25 години физически се унищожават българи с създадени поведенчески модели. Това са убийствата по пътищата, пълното незачитане на всякакви норми от олигарсите, от претендентите за власт. Второ деяние. Слушайте внимателно. То най-силно е подчертано в България. Второ деяние. Създаване на условия невъзможни да съществува българската народностна общност конкретно. Религиозна, социална, културна. При нас върху българската народностна група се осъществява всякакъв терор. Частни съдебни изпълнители тероризират народа за топлофикация, а взимат му имотите, изхвърлят го на улиците. Не само това. Пълната безнадежност, която българина вижда в своя живот и масовата миграция на младите българи, също говори за този психически терор, който се упражнява върху българската народност. Трето деяние – възпрепятстване на раждаемостта. Българската народностна група вече не се възпроизвежда в необходимия обем. Защо? Защото е променена етническата структура на населението в България. В последните две години 55% от родените деца са с език, майчин език, не българския. Какво говори това? Това говори за политика на съкращаване на раждаемостта. Това е третото деяние, определено от комисията.
Конвенцията на ООН за предотвратяване и наказание на престъплението геноцид. Няма да продължавам нататъка. Здравните нарушаване на здравето или здравни увреждания, ние го виждаме постепенно в по-малките и средно големите населени места на България. Няма здравна помощ. Няма здравна помощ дори и тук в големите градове. Затова защото ако не можеш да си платиш, а си безработен или са ти определени ниски доходи, ти си обречен. И така, тази конвенция на ООН за предотвратяване и наказание на престъплението геноцид е ратифицирана от Република България. Съгласно българската конституция, международните договори на Република България имат предимство пред вътрешните норми. И така, господата във Великото народно събрание и депутатите, за да могат да извършват през годините своите престъпления, записаха един член 69, в който член се казва, че те не носят наказателна отговорност за своите изказвания и за своите гласувания в парламента. Не, господин президент! Не, господа депутати! Не, господин министър-председател! Вие носите наказателна отговорност по Конвенцията за предотвратяване и наказание на престъплението геноцид. Крайно време е ние да говорим сред своите близки приятели и познати. Кажете им, че със създаването на тези икономически условия в България, стъпка по стъпка, кабинет след кабинет, парламент след парламент, се извършва геноцид. Геноцид, който е формулиран от международна правна норма. И така, че за тези господа милост не трябва да има. Трябва да има втори нюрнбергски процес. Но този процес трябва да се води тук в София. Поставяйки се в услуга на корпоративни банкови интереси отвъд океана, приемайки комисионни, да ги наречем рушвети, защото това е названието, което българският народ употребява. Продажниците, някои от тях дори не си дават сметка, че са встъпили в престъплението геноцид. Затова те предоставиха и българска земя да се продава, предоставиха най-работещите, най-печелившите отрасли на страната ни в чужди ръце, така че други да печелят. И те си въобразяват, че ще могат да си живуркат така добре. Не, няма да стане това нещо, защото народите на Европа се надигат. Ето вчера в Германия мощен протест срещу настъплението на корпорациите. Мощен протест срещу трансатлантическото споразумение. Нито една българска медия не го отрази. Трябваше да го видим в руските медии. И сега към Русия. Слава Богу, че Русия набира ускорение. Слава Богу, че Русия набира сили. За това, защото плановете за нов световен ред на отвъд океанските самозвани господари няма да го бъде. Няма да го бъде. И нищо, че са разположили вече войските си на наша територия, и нищо, че са разположили базите си на наша територия. Турция не позволява отново базата Енджерлик да бъде използвана. Така както през 99-та година оттам излитаха американските бомбардировачи да удрят Белград, да убиват журналисти, болници и деца. Турция не го позволява, защото гледа своя интерес. Не защото е загрижена за интереса на другите. Ние тук, макар и не отразявани по телевизиите, в интернет, всичко
може да се види. И така, вече усещам как господата, наблюдава се този процес, как господата са разколебани тук, господа управляващите, по-скоро потребяващи властта. Те вече са до някъде разколебани. Те до някъде гледат към Русия, за това защото са свикнали да бъдат нечии лакеи и господари. И аз ще ви кажа, че един Иво Инджев, който береше добри благини от своята съветофилия, днес господин Инджев е заблуден. Той иска да бере печалби от своята американофилия и русофобия. Запомнете тези, които днес служат на американският господар. Запомнете ги и никога повече не ги допускайте на власт. Кажете на вашите близки, на вашите приятели и съседи, които не гледат достатъчно отблизко какво ни се случва, не разбират какво ни се случва. Кажете им, нека да си напънат мисълта, нека да си напънат умовете, нека се огледат и да видят, че повече за тези, които са били до сега във властта, не трябва да се гласува. Вярно е, вярно е, че изборите се манипулират. Но ние трябва да положим всякакви усилия, за да не допуснем мащабните манипулации от последните избори. И така, нека